Оп, трансфюз на нещо си имаше там. Но, имаше трансфюз на муталиска, която да. Е много, много силно. Това принцип не е... Роуча, какво прави според те? Роуча бие по скрити, за да се намира на работа. Не намира се на работа. Що да пък не? Значи... Белингите да бият по скрити. Дай му е... При тях това е непротивопоказно за здравето. Пет Белинга и един Роуч. Така, чак сега имаме апгрейд за Concussive Shells, който се прави на Terra. Това е малко интересно, правно. Доста много теги. Пък чак сега Concussive. Да, имаме обаче и апгрейд в действие, който е в действие. Прави се, който е за скоростта на търкаляне на зелени топ белите. Да се търкалят за световното по търкаляне. По търкаляне. Боулинг мога да играят. Банелинг, боулинг, челлендж. Който е бил Роучовете явно иска да щупат скалите, за да експандне там евентуално. Идва обаче... един билбол на Терана с да, интересен микс. Терана, понеже имба. Той си има си да се стреля по земя, да си лекува, да си разкрива. И защото Терана си има едни въздушни единици, които може да си ползва. И... в момента ОЕД има голям проблем. Много лошо изглеждат нещата за ОУ. Аз не виждам как тази атака ще бъде върната, но предстои да разберем дали няма да е изненада и от нещо тук. Дали това е така. Стим, Зерби избяга от този стим, той знае, че експанда си заминава. И след като експанда си замине... като експанда си замине, аз ползирам един относително скорошен край на тази игра. Да, и на мен ми се случва, ще приключим сега. Това, което мен не възмущава, че ако действително сега видим един край на тази игра на някакъв невероятен обрат. Това, което ме притеснява и възмущава е защо нямаме игра, в която ОЕТ ни всъщност печели. Да, защо дали, се... дали, това не е, дали това не е тенденциозно, даже изпусна в последната битката, имаше и Point Defense дрон, не оставих никакъв шанс на Зерга за някаква актуална намеса. И... в общи линии Терана чака ниско от подкрепления, те вече идват пристигат. Идват още магини и мародеги. А когато идват мародегите, нещата се случват. Накуваме бабата. Имам бързо сканче, докато не са регенерирали още тези рочове напълно, те не са наистина напълно атакувани. Въпреки апгрейда си и това е топата мародери, която изнася всеки невнимателен зерк. Какъв по случая беше по-ефти наистина. Да, само 4 мародера влезе в атака, другите седат в кола. Драги зрители, хубаво да си делите армите на контролни групи, ама да може да си ги ползвате всичките. Това в случая беше една грешка, която върна малко назад Терана. Но, той се оплаши. Но не мисля, че го върна достатъчно назад. Ролчовете са се заровили пред базата. Второ хача ни, имаме 1100 минерала. Мартин може да си го позволи в този момент. Да, той може да си позволи второ хача ни, въпреки че не виждам как това ще му свърши работа. Какво случва в база на Терана, която ние всъщност не внимаваме? Случва се много наситен експанс, с много мулета, алчно е нещо. Армията влиза, Теранската армия влиза в този момент. Инкам е безобразен в полза на Терана и защото тази игра... Рейвана къде е? Няма го Рейвана. Рейвана някъде нещо му е стана. Нещо се случва, после ще питаме драги посетители и ще гледаме да ги плея. И ОЕТИ казваме GG и левства. Това като цяло ни натъжи. Защото тъжно, ние нямаме, беше, да. Тъжно беше, ние нямаме, всъщност не ни е дадена игра, в която ОЕТИ прави победа, а ние знаем, че той е имало... че той е поне една победа, но поне. Това не е тази игра. И така, това бяха петте матча, които отбора на Бобър Мусака ни беше предоставил. Благодарим ви, че бяхте с нас. Надявам се да ви е било интересно и, да не сме говорили чак толкова много глупости. Това няма нужда да се надяваш, това мога да си сигурен. Гледайте че ни сме пак... говорили много или че не сме говорили много. Че сме, това зрителите ще си го преценят. Очаквайте ни скоро или не толкова скоро с някой друг каст и да, за някои по-интересни игри. Точно така. Това е от нас. Това е от нас и купувайте си Razer. Лека вечер.